Българите, за съжаление, не са толерантни към нито едно заболяване, а когато става въпрос за заболяване, което е видимо като псориазиса, стават съвсем нетолерантни. От страх, че могат да се заразят, от страх, че не знаят какво представлява самото заболяване. И, за съжаление, хората си остават по домовете именно заради стигмата и заради насъдените страхове с годините. Стигмата я има и не само в малките градове, но и в големите градове. Не знам дали е заради незнание или е заради страх, но факт е, че хората се притесняват да ходят на работа, да комуникират, да имат връзки, само и единствено защото имат псориазис, което за мен лично е необяснимо. Ежедневно се обаждат хора, които търсят нови лечения, които се опитват да излязат от черупката си, да помогнат на свои близки. Дори малки деца, родителите се притесняват, че седат сами на чин в училище, по-големите тинейджерите не желаят да ходят на дискотека, хора в зряла възраст спират да работят, само единствено защото обществото не ги приема, отблъсква ги и даже насочва агресията си към тях заради едно абсолютно незаразно заболяване. И преди време един диктатор беше казал: има човек, има проблем. Аз мога да перафразирам: има стигма, има проблем. Тоест, това, което ние като организация се опитваме да правим, е да говорим за това, че заболяването е лечимо, за това, че хората не трябва да се страхуват от комуникацията си с хора с псориазис и най-вече към пациентите с псориазис да не се затварят в черупката си. Винаги, когато имам възможност да говоря с такъв пациент, казвам, че ние, за да имаме псориазис, значи сме прекалено чувствителни и всичко ни минава през сърцето, за да се отразява това на нашия организъм. Така че работата на нашата организация е в няколко направления. Едно, да променим общественото мнение и второ, да променим нагласата на самия пациент към него си. Модното ревю беше уникално. За първи път се прави подобно нещо в България, което да събере на едно място пациенти, хора, които въобще нямат понятие от заболяването и са дошли заради модата, за да видят какво толкова имаме да им кажем. И от друга страна пък специалисти. Модното ревю се отрази по невероятен начин на хората с псориазис. След ревюто започнаха да се интересуват какви са тези ненормални, които са си показали плаките и са се чувствали красиви отгоре на всичкото. Така че общественото мнение със сигурност беше насочено към нас, защото много журналисти дойдоха, видяха красотата на хората отвъд псориазиса.